едни звездни награди, няма как да бъдат звездни без звездни водещи. Алекс и Емо за първи път в колаборация. Как беше, Алекс? Само да кажа... Не ли първи път? За първи път ние, между другото, се запознахме днес след обед, но страхотен тандем сме. Страшна симбиоза да. Още от първия път, така че смятам, че ще стане традиция и следващите награди пак да ги водим ние, нали така? И какво си обещаваме? Не знам. Без? Ръкавели. Ръкавели. Без ръкавели, защото много го бавеше цялото това преобличане. Различното на тези награди беше, че имахме страшно много преобличане. Най-вече Емо, той участваше даже в едно от ревютата. Аз трябваше да покрива някои от неговите реплики. Имаше... Ти пък участваше в едно от награждаванията. Изобщо бяха много екстремни награди. Много награди. Трябваше да сме хем участници в наградите, хем водещи. Хем водещи, точно. Много ни беше интересно, поне на нас. Надяваме се така да се усетило от страни. Мария Борева ни направи страхотни изненада. Да. Хубавата борска дума е предизвикателство. Предизвикателство, да? Точно така. Страхотно предизвикателство ни направи. В сценария даже имаше скрити камъни. Да, да, имаш. Но ние покрихме. Не се обърнахме. Направихте от камъните блясък, ами няма как на Cold Fashion Awards и то с тема Time Travel. Нямаше как да не бъде интересно. Алекс, ти като модел и вече в своята инфлуенсърска кариера, като майка, как пътуваш във времето? Харесва ли ти тук и сега времето, в което живеем? Ами, опитвам се някакси да се разклоня, ако има как следващата тема да бъде клониране. Нали, това ще ми бъде много полезно. И модерно ми звучи. Да, може да си го интегрирам така. Но много добре се чувствам, защото когато съм заета и когато се чувствам в края на деня направо така, че не мога да вляза да се изкъпя, дори че нямам сила, тогава също се чувствам, че истински живея и макар да се чувствам пълноценна. Е приятна умора. Приятната умора. Особено днес умората ще ни бъде приятна. След като до сега лежахме на мокета оттам, защото бяхме скапани. Емоциите са много силни. Да. Емо, ти също имаше, както споменахме, вече много преобличания. Хареса ли си някое време, някой костюм? Беше ли ти по-удобен? Разбрахме за ръкавелите повече на сцена с тях, не? Между другото, на Луда Концепт ни хареса най-много стайлинга, между другото. Защото аз съм носил много смокинги, костюми. И също така, това, което излязох на ревюто на Агресия, това е всъщност моя стил. Класическия мъж. Да, това е моя стил. Да бъда с блуза, с спортно сако и с дънки. Много ви благодаря, че тази година бяхте нашите звездни водещи. Предизвиквам ви сега пък аз да започвате да мислите за до година какъв да бъде дрес-кода, как да ги затрудним гостите повече, защото те вече всяка година се справят все по-добре. Поне това са моите наблюдения. Клониране не знам, но футуристичният костюм на Алекс беше страхотен. Да, той е на Валерия Карлова, така че да. Той за друго също го казва, аз ще ти го върна. Не е нужно всичко да знаете. Благодаря ви много, че ни правите част от това семейство на Cold Fashion. И не знам, бъдете здрави, бе хора, бъдете здрави, се обичайте. И гледайте Cold Fashion.